съществували само два типа хора. Тези, които ограбват, и тези, които биват ограбвани. Но там живеел един звяр, който ограбвал дори и разбойниците. Той не бил човек, а звяр. Той носел плячката си в един голям чувал и е биел в своя дом. А там го чакала неговата жена. Един ден чудовището излязло на разходка и видяло как група разбойници ограбвали една бедна двойка. Казало си, че няма смисъл да плаши старата двойка и тръгнало по пътя си. Но старите хора го последвали, защото били много благодарни от добрината му. Нека дойдат, ще ги заведа в най-тъмната пещера и ще ги оставя там.
Чудовището погледнало към беззащитните хора и изпитало съжаление, тъй като нищо друго не им останало, освен себе си.
Имало едно време един ловец и една мечка. Те били съседи, не се карали и дори били приятели. И така, те веднъж отишли на риболов. И уловили само една риба. Много добра. Рибата била много добра, но те не можели да си я поделят и започнали да се карат. Мечокът твърдял, че той я е уловил, а ловецът я искал. По някое време те се уморили да спорят и седнали до рибата. Не знаели какво да правят. Хайде да си разкажем по една приказка. Който я разкаже по-добре, ще получи рибата. Добре, коя приказка? Загарвана, например. Но аз ще съм първият, който ще разказва. Добре, съгласил се ловецът. Слушай сега. Имало едно време, когато дори прадядо ми не бил роден. Един бухъл и един гарван живеели заедно. Те били приятели, не се карали, ловували заедно и споделяли всичко. Не се нуждаели от нищо. Но и двамата били бели. Ех, остаряхме, а никога не сме били красиви. Всички имат красиви дрехи, червени, черни, сиви, пъстри, но ние сме просто бели. Видими сме само през краткото лято. Така е, никой не може да ни види, когато седим в снега. Да се отцветим взаимно. Първо аз ще отцветя теб, а после ти ще отцветиш мен. Да. Давай.
Красота! Седни, сега е мой ред да те отцветя. Какво си направил? Аз толкова много се старах да те нарисувам. Аз толкова много се старах да те направя красив, а ти просто си ме направил черен. Сега и моите деца ще бъдат черни. Тръгвай си, не искам да те виждам повече. От тогава гарванът станал черен, а бухалът шарен. Те вече не били приятели. Совата се опитвала да избягва гарвана. Страхувала се от него. И така, хареса ли ти? Да, хубава приказка. А сега чуй моята. Това е много стара приказка, които дядовците и бабите разказвали. Живеели три малки птички в уютното си гнездо. Най-голямата сестра носила храна всеки ден. По-малките сестрички пеели любимата си песен. Слънце, стопли земята по-бързо, за да може всички птици да бъдат щастливи. Сестра ни ще ни донесе насекоми, личинки и мушици. Ая гуна ла-ла, ая гуна ла-ла. Гарванът чул тази песен, долетял при малките птички и казал: много добре пеете, изпейте ми още нещо на глас. Гарванът грабнал песента с човката си и отлетял. Върнал се в гнездото си, седнал и започнал да пее. Слънце, затопли земята по-бързо, така гарваните ще имат повече храна. Мишките и зайците ще идват при нас по-бързо, а ние ще бъдем щастливи. Ая гуна крок, ая гуна крок. Най-голямата птица се прибрала у дома и видяла сестричките си да плачат горчиво. Защо плачете? Кой ви е разстроил? Хитрият гарван открадна песента ни. Това е лошо. Къде отлетя той? Там, където скалите се носят над морето. Не плачете, ще помоля един човек да ни помогне. Защо дойде при мен, малка птичке? Добри човече, помогни ни! Злият гарван открадна песента ни! Пееш хубава песен за слънцето, често я слушам сутрин и се наслаждавам. Кажи ми, къде живее гарванът? Там, където скалите се носят над морето. Междувременно гарванът отворил човка, изплезил език и песента зазвучала в гнездото му. Сега ще му дам урок. Хайя! А птичките, щом изгряло слънцето, отново запяли своята песен и си спомнили за добрия ловец. От тогава гарванът вече нямал глас и той не можел да пее повече.
Какво ще кажеш? Хареса ли ти приказката? И те започнали да спорят. Мечката смятала, че приказката на ловеца е по-добра, а ловецът твърдял обратното. Те спорели толкова дълго, че накрая решили да е равенство, след което си разделили рибата. Те се обърнали, но рибата вече не била там. Те били много изненадани и видели един гарван как отлита с рибата им. Те въздъхнали и отишли да ловуват отново. Нямало какво друго да направят. Но този път се разбрали предварително, че ще си поделят улова. Те се прибрали и започнали да си разказват приказки на пълен стомах. Тя развали новото ми яке! Махай се! Глупаче, това е просто заек. Браво, Роска, браво! Улови толкова голяма риба и 3 бъчви със сол няма да изстигнат. Роска, айде, трябва да тръгваме. Ехей!
Хей, кой е там? О, браво бе, Роска, браво бе! Ти си хванала толкова много вълци. Ще стане хубаво зимно полто от тях. Браво, Роска, браво! Какъв мръсен крадец си хванала! Браво на теб! Нека му, нека му! Погледнете! Каква кола! В нея има печка. О! Искам я. Искам я. Искам я. О, искам я. Ела тук. Така. Ага. Искам. Искам. Искам и това. Искам и това. Искам. И това. Искам. Какво кожено палто, какво кожено
Сваляй бързо. Хайде, сваляй го, нямам цял ден. Браво, Роска, браво! Ти успя да прогониш този човек. Ще помни това палто цял живот. Тази бурна нощ мечката търсела къде да се скрие от дъжда. Ой! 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 Кой е там? Ой! Какво време? С една дума... Буря! Да, когато дойде зимата ще е още по-зле. Просто си помислете. Тогава остани при нас. Ние с Зайкът сме приятели вече от 2 години. Гъсти сме си като крадци. Ако сме трима, ще е още по-лесно да изкараме зимата. Да, ще е по-лесно. Да, все пак би било хубаво да построим къща. Да си построим къща би било чудесно, просто ние... не знаем как. И така, те се опознали. Може би дъждът няма да спре преди първи петли. Къде съм аз? В гората, разбира се. Но ти как? Се озова тук. Пътувам. Летя на юг. Омръзна ми да бъда собственост на селянина. Той, знаете ли, ме бе нарочил за следващата си пилешка супа. Започнах да хълцам от уплахи притеснения за тази супа. Знаеш ли какво? Защо не останеш при нас зимата? И може би знаеш как... Да построиш къща. Къща? Лесна работа. Ето какво трябва да направим. Така, те заживели заедно, подготвили се за зимата. Мечката построила пчелни кошери, за да може да пие чай с мед, а вълкът ловил риба от реката, за да я опуши и изсуши. Дърпай, луд! Мамо! Ами петелът? Той пазил градината. Ей, другари, няма ли да е добра идея да си купим крава? Да, една крава е много добра идея. Мляко, масло, месо. Имам една идея, другари. От млякото можем да направим масло, което да ядем през зимата. Да. И те решили да си купят крава. Ей ти, заек, не се натъжавай докато ни няма. И заекът останал да се грижи за къщата. Кокориго! Ох, задавих се. Вода! Медът бил напълно разпродаден и дори продали пчели 28 кошера и купили крава.
извеждали заедно кравата на ливадите. След това отделили сметаната от млякото и я преработвали в масло. Не. Това масло, другари, е отлично и е най-добре да се съхранява на тавана. Сега никой няма да го докосва. Никой! През зимата ще го използваме малко по малко и ще пържим в него вкусни картофки. Можем ли да опитаме малко? Може ли? Когато дойде зимата, тогава ще го опитате. А до тогава не и не. И дори не питайте. Да, разбира се. Необходими са правила. До края на есента те натрупали пълен съд с масло. Здравейте, драги! Добър вечер! Ти откъде идваш? Аз съм лисицата Сираче. Останах съвсем сама на света. Нямам къде да отида и единственото, което притежавам, е празна кана. Мога ли да остана и да живея с вас? Да, трудно е да живееш сам. Точно така. Живях тук с заека в продължение на 2 години. Я ела тук. Тогава остани с нас. Добре известно е, че в колективизацията се крие голяма сила. И така, лисицата заживяла с тях. Тя се държала много дружелюбно и се опитвала да угоди на всички. Идва един голям си вълк и внимавай да не те охапе, докато не гледаш. Винаги обвинявате вълка. Да, сняг. О, може би вече време да свалим маслото от тавана? Определено не бива да бързаме. Все още не е зима, твърде рано е. Ами утре? Може ли утре? Когато дойде утре, ще го обсъдим отново. Така лисицата разбрала за маслото. Масло. Няма да получите никакво масло. Ей, лисицата Сираче, дали е у дома? Вкъщи, тя си е у дома. Тя ще се върне. Кажете й да отиде при язовците на рожден ден, да измисли име за бебето. Бъдете сигурни, че ще й кажем, не се притеснявайте. Лисичке, някой дойде тук, за да те покани да измислиш име на бебето язовец. Добре, тогава ще отида. Как ги излагах само и добре ги наредих. Лисицата открила голямо сухо и кухо дърво и скрила маслото там. И с какво те почерпиха? Почерпиха? С пържени рибни печици с пълнеж от разтопено масло. И какво име даде на бебето язовец? Какво име? Първо Ланчо. На следващия ден се случило същото. Отново ме поканиха на рожден ден. Как го кръсти бебето този път? Средничко. И на третия ден лисицата откраднала и последното масло. А как е името на днешното бебе? Последничко. И най-накрая настъпила истинската зима. Може би вече е време да започнем да ядем от маслото ни, а? Отдавна е време! О, моментът дойде! Ей, лисичке, иди и вземи маслото от тавана. Кой? Аз? Ами сега... Тогава лисицата започнала да хитрува и да избягва въпроса. О, не съм се качвала толкова високо. О, ужасно, краката ми се подкосяват. Не мога да се задържа. Страхувам се, че ще падна. О, тук няма масло. Как? Масло? Къде е маслото? Къде е нашето масло? Как може да го няма маслото? Колко жалко. Толкова много исках. Ям от маслото. Необходимо е незабавно да намерим крадеца и да го накажем. Да, намираме и наказваме. Абсолютно, но как? Аз предлагам да накладем голям огън и да легнем около него. Коремът на този, който е взял маслото ни, ще се изпоти от горещината. Така ще разберем кой е крадецът. Да се издаде, стомаха ще го направи точно като яйце. Събудете се! Събудете се, другари! Вижте,
Не Вижте, може да ето бъде. Ти си крадеца. изял маслото ни. Ето го. Вижте! Ето го крадеца. Ето кой е изял нашето масло. Какво става? Проблем? Помощ! Не съм изял маслото. Това е нашето масло. Как да не си го изял? Как? Какво е това тогава? Ето го нашия крадец на Не съм масло. ял от маслото. Повярвайте ми, братя. Нещо не е наред тук. Трябва да проверим отново. Да проверим отново. Няма нужда да проверяваме отново. Всичко е ясно. Няма нужда. Винаги трябва да се проверява двойно. Със сигурност. Моля всички да се приближат до огъня. Не съм ял от нашето масло. Какво е това? Не съм ял от нашето масло. Ето, нали ви казах? Той е бил. Той е изял нашето масло. Ама как е възможно? Да се махаш още утре сутрин, Мечо, от нашия двор. Не ни трябват крадци тук. Това заслужават крадците. Защо не съм ял от маслото? Защо ме гоните? Да вървим. Ах, този мошенничка! Хайде, махай се, мошеннико, от нашия двор. Хайде, махай се от тук. Има нахалството да краде от нашето масло. Хайде, махна се. Ще отида да почистя снега. Ние ще отидем да нацепим дърва. Къде? Ама къде? Тук скрих цялото си масло. Ой! Ау! Ой! Боли! Ай! Ой! Не хапи! Ой! Така била наказана лисицата за това, че била хитра и лакома. Имало едно време в едно далечно царство двама братя. Единият от тях, Игнат, бил богат, а другият, Козма, бил беден. Имал само един кон. Въпреки това, Козма държал брадичката си вдигната, тъй като възпитал много умна дъщеря. Добро утро! Добро утро, тате! Милата ми Палагея. Моя прекрасна любима! Нашият хранител. Така. И тук няма нищо. И тук. Защо така?
Трябва да замеся хляб, но няма брашно. Татко, нямаме нито брашно, нито сол. Трябва да отидем до града. Трябва да вземеш назаем каруцата от брат си. Дръж го! Хвани го за краката! Хвани го за краката! Дръж го! Това е грешната страна, опитай с другата! Изобщо не ме учи! Не виждам! Къде отиваш? До градския пазар. За брашно и сол. Искам да използвам твоята каруца. Брашно и сол. Знаеш ли какво? Да отидем заедно. Как така заедно? Каруцата е от мен, а от теб коня. Ами, добре. Оле. Ей, дръж! Да тръгваме! Хайде, потегляме. Намалете! Но за нещастие каруцата се развалила. Затова братята не успели да стигнат до града. Трябвало да прекарат нощта в едно поле. Благодаря за този късмет. Игнат, погледни тук. Благодаря ти, Господи. Какво става тук? О, изглежда, че моят вагон е имал жребче. Сериозно ли говориш, Игнат? Хубаво жребче, не е ли така? Как е възможно? Лесно. Чия е каруцата? Твоя. Къде е жребчето? Под каруцата. Какво? Жребчето е бебето на каруцата. Винаги е бебето на коня. Казвам ти, каруцата го е родила. Но как е възможно това? Това е моето жребче. Не, моето. Мое. Не, мое. Тогава нека се обърнем към съда. Хайде. Мълчание! Хайде, тихо, нека чуем. Чуйте нашето решение. Според закона на нашата страна, приет и благословен от мъдростта на Негово Величество Царят, Върховният съд потвърждава, че едно животно винаги се ражда от животно. Следователно, ето го нашето решение. Малкото жребче е единствено и законно дете на... каруцата. И по този повод жребчето се присъжда на Игнат. Как е възможно това? Хора, какъв съд е това? Къде е истината? Едно жребче се ражда от своята кобила. Ах, и справедливост и твоят вагон и държавата и бащата цар! Знаеш ли какво може да ти се случи заради такива думи? Да ти падне главата! Решихме на кого ще принадлежи жребчето. Хи. Тишина! Ето е и моята царска заповед. Жребчето ще принадлежи на този, който познае гатанката. 3 гатанки. Който познае 3-те гатанки. Ето и първата. Добре, какво? И така, това е... Да! Кое е най-дебелото нещо на земята? Кое е най-бързото?
нещо на земята? И кое е? Най-мекото нещо на земята. Трябва да отговорите утре. Кое е най-дебелото и най-бързото? Кое е най-бързото и най-дебелото? Ех, Пелагея, наистина не знам. Нека да помислим до утре. Рано, пиле, рано, пее! Ставай! Царят те чака! Имам отговорите на гатанките му. Отгаднахте ли? Да, ваше превъзходителство! Тогава отговори, кое е най-дебелото нещо на земята? Това е вашата свиня, вашето прасе. О. А кое е най-бързото нещо? Най-бързото нещо на земята е кралският ви жребец. И така, каква беше третата загадка? Кое е най-мекото нещо на земята? Кралското ви легло с пера. Ами, ти какво измисли? Най-мекото нещо, ваше величество, е ръка. Без значение колко мека е възглавницата, винаги слагате ръка под нея. А най-бързото нещо е една мисъл. Да, наистина. А най-дебела е почвата. Какво? Тогава я изяш! Всъщност почвата е най-дебела, тъй като почвата е тази, която дава храна и напитки на всички. Това, което е на твоята трапеза, е дар от нашата земя. Сам ли измисли всичко това? Не, дъщеря ми. Каква дъщеря? Една такава. Толкова малка? Умница е тя. Толкова малка, Нека да ми дойде на гости. Увери се да не е на кон, нито пеша. И да не е облечена, нито гола. И нека... да помисля. Без подарък на сподарък. Ха-ха-ха-ха. Знам какво да направим. Ще хванем едно врабче. Какво става там? Какво става? Какво става? Какво става? Какво става? Това е дъщеря ми. Беше и казано да не идва нито на кон, нито пеша, нито облечена, нито гола, без подарък, но с такъв. Това е за вас. Без подарък. С подарък. Без подарък. Виж ти. Такова малко нещо, което надхитри царя. Впечатляващо. Толкова малка, но толкова умна. Аз съм умна, но ти, царюнаш, може би ти си роден в каруца. Не знаеш ли кой е родил жребчето? Какъв срам! Погледнете ги! Браво! Браво! Но царюнаш, така не е честно! Ето, вземи го! Каруцата роди това! И всичко завърши наред.
Жребчето било дадено на Козма. Съдиите почистили конюшната, разбира се, там вече било много по-чисто и подредено. Злото никога не побеждава, справедливостта винаги възтържествува. Имало едно време двама ковачи – Котарак и Връбче. Те правили полезни инструменти, които след това продавали. Едно малко сладко момиченце живеело с тях. Жихарка, така я нарекли. Тя много обичала игрите и можела да играе от сутрин до вечер. И внезапно се появило едно черно чудовище. То скочило от печката и започнало да гони непослушните деца. Отивай си, чудовище, аз съм послушна. Те заживели дълго и щастливо. Един ден Котаракът и Връбчето се приготвили да отидат на пазара. Аз съм чудовище, аз съм чудовище, аз съм чудовище, аз съм чудовище. Жихарка, спри да се шляеш. Оставяме те да отговаряш за дома ни. Ще ти донесем подаръци от пазара. Зайче, нека си поиграем! Зайче, нека си поиграем! Хей, зайче, нека си поиграем! Хей, лисице, нека играем! Какво е това румено момиче, което живее с котка и връбче? Защо да не я изям? Да се надяваме, че няма да се скрие в къщата си. Добре, каделичка, пусни ме, лисице, пусни ме! Тръгвай си! Това момиче ваша ли? Тя беше на моста и аз я спасих. Вече е добре. Жихарка, заключи вратата. И не позволявай на лисицата да влезе. Тя няма работа тук. Точно така. Лиса по лесу ходила, лиса голос... Но злата лисица изчакала, докато Котаракът и Връбчето изчезнали зад хълмовете и отново се запътила към Жихарка. И сега тя се разхождала напред-назад и мислила как да примами Жихарка. Котаракът и Връбчето ми казаха да не ти отварям! Но аз просто исках да си поиграя с теб. Наистина? Какво ще играем? Може ще играем на... Нека играем на играта, която играехте с зайчето. Аз ще бягам, а ти трябва да ме хванеш. Хайде! Лисице, изпуснах си моркова! Ей, лисице, изчакай, изпуснах си моркова! Чуваш ли ме? Пусни ме! Морковът ми! Пусни ме! Морковът! Пусни ме! Морковът ми! Ще ти отрежем опашката, лисицо!
Разбрали? Разбрали! Аз не я пуснах вкъщи. Просто си играехме. Жихарка, никога не играй с лисицата. Тя може да те отвлече и изяде. Бъди послушна, защото в противен случай чудовището ще те хване. Разбрали? Къде е лисицата? Сигурно сме я оплашили с мечовете си. Да вървим, или пазарът ще приключи. Този път лисицата изчакала, докато котаракът и врабчето се отдалечили много далече от дома. Сега никой няма да те чуе, малко момиченце. Кой е? Зайчето е. Защо си дошло? Нека да поиграем. Видя ли лисицата някъде наоколо? Не мисля. Нека да играем на играта, която ти играеш с лисицата. Аз ще бъда лисицата, ти ще бъдеш зайчето и ще бягаш от мен. Бягай, зайче! Ей, зайче! Хванах те! Ой! Изненада! Аз не съм зайчето! Котарак, врабче, помогнете ми, спасете ме! Лисицата ме отвлече! Помощ! Отвлече! Ти ме отвлече! Ти ме отвлече! Млък вече! Няма! Ти ще ме изядеш! Но аз няма да те ям! Искам просто да поиграем на изпечи ми сладкиш. Имаш предвид сладкиш от као? Не, изчакай тук за малко, аз ще се върна и сега. А как се играе на изпечи ми сладкиш? Сладкишът се слага на лопатката. Олеле! И след това се поставя във фурната. А след това затваряме фурната и изчакваме 5 минути, докато се сготви напълно. Хайде, свий се сега и гледай да не мърдаш. Как да се свия? Не знам как да го направя. Как? О, хайде де, кога ще ям днес? Дръж лопатката, ще ти покажа. Трябва да се качиш на нея, да сгънеш краката си, да се свиеш така и да покриеш лицето си с опашка. Разбра ли? Добре, разбрах. След това поставяш сладкишът във фурната, затваряш печката и чакаш 5 минути, докато се изпече. Ой, котаракът и врабчето ще се върнат скоро с много сладкиши. Хей, лисице, трябва да се прибирам вкъщи. Нека продължим играта утре. Ой, хей, ами нашият сладкиш? Но аз не знам пътят на обратно. Нашият сладкиш. Чудовището. Аз не послушах котаракът и врабчето. Играх си с лисицата и сега чудовището ще ме хване! Заек, бягай, заек! Чудовището идва! Бягай, заек! Бягай! Спри, зайче, спри! Това е моят дом! Хайде сега, бягай!
Това лисицата ли е? Лисицо, лисицо, отново си тук, ние те предупредихме. Сега ще те набием и ти няма къде да избягаш. О, котаракът и връбчето се върнаха! Чудовището! Бедната горкичката аз! Гладната аз! Какъв живот е това? Мизерен! Чудовището се връща вкъщи, за да живее в дома на лисицата. Какъв ужасен живот! Защо аз? Защо? Горката аз, бедната аз! Какъв живот е това? Какъв е този живот? Айде, жихарка, донесохме ти няколко сладкиши от панаира. О, да, сладкиши! Нека да побързаме, да отиваме да ядем сладкиши! Не, чудовището дойде, защото си играех с лисицата. Зайчето и аз тичахме толкова бързо и наистина тичахме, а лисицата всъщност нямаше да ме изяде. Тя играеше ролята на сладкиша, но ние така и не завършихме играта. Чудовището искаше да сготви зайчето в неговата фурна и да го изяде, а пък фурната на лисицата е много мръсна и по нея тичат огромни хлебарки. И точно заради тази случка, лисицата никога повече не се опитала да хване жихарка отново.